Турският президент Реджеп Ердоган разкритикува Централната банка в Анкара, която повиши основния лихвен процент с повече от 6% в опит да овладее инфлацията в страната и да подкрепи турската лира. Турският държавен глава смята обаче, че именно високият лихвен процент е в основата на инфлацията в Турция, която в момента е около 18%. В четвъртък Ердоган нареди договорите за наем на имоти в Турция да се сключват само в лири и призова всеки, който не се занимава с външна търговия, да не използва чужда валута. По-рано турският президент призова жителите на страната да обърнат спестяванията си от долари в турски лири. Кризата на турската валута и икономика беше предизвикана от влошаването на отношенията между Анкара и Вашингтон, както и от политиката на Реджеп Ердоган. Съединените щати наложиха тежки санкции на южната ни съседка заради отказа на Турция да освободи обвинения за тероризъм и шпионаж американски пастор Андрю Брансън. Заплахата от твърде авторитарно управление на Ердоган след преминаването на страната от парламентарна към президентска република на изборите през юни уплаши редица инвеститори. Британското издание Guardian коментира кризата с турската лира, като посочи, че тя е предизвикала вълнение на световните валутни пазари. Аржентинското песо и южноафриканският ранд са станали косвена жертва на спада на курса на турската валута, посочва Guardian.